Ние също силно негодуваме от така представената ни стратегия, тъй като не само, че липсва приоритетност в целите, които България трябва да си постави, не се отразява динамиката на времето, в което в момента живеем, а се разчита на стари проекти мастодонти от средата на миналия век, които са с доказана неефективност и икономическа нерентабилност. Нещо много важно е, че целта за демонополизация и целта за децентрализация, която България би трябвало да си поставя, като по този начин намали сметките на отделните хора, направи общностите, домакинствата независими, разчитайки на местни енергийни източници, базирани на възобновяеми енергийни източници, отсъстват в стратегията, а като местни алтернативи са приложени отново въглищните басейни, което е абсолютно в разрез и с пакета от мерки, които са предвидени в директивите за климат и, както вече спомена, и за енергетика колегата ми Георги Стефанов. Ние искаме да се отрежем от големите монополни системи, които ни определят цената на тока, цената на парното. Искаме да имаме конкурентен пазар, базиран на малки инвестиции, които са в отделните райони на България. И това е нещо много ключово. Другото, което не се отразява, е действително оттенъка и отпечатъка, който дава тази енергийна стратегия. Не е направена оценка за добра екологична оценка, не е направена оценка за въздействието върху отделните общности, върху социалния елемент също липсва. И определено не сме доволни от тази стратегия. Вие, разбира се, ще получите всички нашите отделни становища, които се припокриват в по-голямата си част и всъщност изразяват общата воля на тези три политически субекта.